Здравейте, Motorheads! 13 август 23-та. Неделя, разбира се. Свети Петко от храма на обречените. Да видим днеска колко души ще се съживят. И имаме един хубав представител, който ви показвам в момента. Versys 1000. Така. С нещо невиждано до сега. Разбира се, лагер на трипътниците. И два диска. Единият е крив. По каква причина нямам идея. Обаче един от дисковете е крив. Трябва да се смени. Тук на масата с нощи пуснах един антифриз. Някой го оплескал много яко. Тос мотор, F4-чицата. Тече масълце. Оринга на водната помпа нещо изпуща. Ей, там отдолу. Така. Сега ще изкараме помпичката, слагаме оринг, пускаме я пак вътре и би трябвало да се оправи. Една ZZ-арка 250. Голяма рядкост са тези тук. Какво имаме да направим? Ами да сменим течащи кулове. Да, масълце. И то доста. Тъй. И съответно тук имаме един Wistron DL650. Статора на мотките са се изпържили и съответно те пък са изпържили релето за зареждане. Тъй, че имаме реле за зареждане. Имаме и на мотчици с гарнитурка. Трябва да ги сменим. И така, 4 моторчета за днеска. Вистромчето, кавазакенцето за семерингички. Едно оренче сменяме на F4-ката. Ето тук. И един хубав Versys. Хубав, защото и нов. Нямам идея как се държи на пътя. Или по черното. Лагер на трипътничетата. И две дисчета. Две дисчета. Аз хубаво ви говоря тези работи, ама я да видим. Да. Таблата на Петърчо. Два диска. Лагер на трипътниците. Намотки, реле за зареждане и гарнитура за Wistron. Штурм. Семеринги. ZZR 250. И F4. Едно орингче. Айде, вземем си орингчето и отиваме, че с него сме почнали. И тъй, хора, мятам се. Ден докъде ще я докарам. Ама трябва да се свърши. 9.5. Ако има нещо по-интересно, ще се включа пак. Айде за сега, до следващата неделя.